сега е време ти да удариш. Ти кама телефона. Чакай. Окей. Да направим от твоя телефон. Сега. Искате ли да направим от моя телефон? What? Моя има само на батерия. It's Искате ли от моя телефон? Не, благодаря. Отделяй. Ajde сега играй какво си. Какво ще служи в телефона? Туняш. Чакай. Айде слагай сега камерата. Ето така. Нико без сестриче. Ротай педор. Не можем да гледаме YouTube. Кажи. Айде на външа.